Бачка ли това, бе? Добре, окей. Добре, дано съм в центъра. Здравейте, приятели! Аз съм Митко и днес ще ви покажа топ 5 причини защо да не ходите в Алпите, а в Пампорово. Сега, тематично, очевидно, не съм в Родопите. Всъщност съм в много забутано място, близо до Бухово. Сега сигурно се чуете защо съм в такова забутано място, близо до Бухово, защото няколко причини. Едната е, че в София има много мъгла и няма слънце, а на мен не ми се занимава да купувам светлини. Номер 2, защото няма никой. И не обичам да се излагам на публични места. Това са главните причини. Некво поле е тук. Ако не знаете къде е Бухово, Бухово е до Кремиковци. Ако не знаете къде е Кремиковци, няма значение. Бързо включване от монтажната или хола ми. Поради някаква причина камерата просто отказва да фокусира върху единственото нещо в кадъра, което съм аз. Така че доста време от клипа ще ме виждате, все едно имате 20 диоптера очила. Не е проблем, слушайте ма какво говоря, въпреки че са глупости. Топ 5 причина номер 5. Близо е. Сега, нали, близо, ако тръгнете от София 3 часа и нещо, ако тръгнете от Бургас пак е 3 часа и нещо, но примерно ако тръгнете от Пловдив, ще е близо 3 часа, така че нали, горе-долу бива. Спестявате си това време, в което чакате по самолетите и така нататък. Сега аз не отидох в Алпите, защото точно заради това, защото е далече, но пък и беше и много скъпо и затова не отидох и в Пампорово, защото и там е много скъпо, отидох в село Проглед. Реално погледното има два начина, по които да стигнете там. Единият начин е бах това слънце. Единият начин да стигнете до Пампорово или до Проглед или нещо покрай тия неща, да не където си намерите място. Като минете през един много красив панорамен път, през град Кричим, където може примерно да хапнете някое друго кебабче по пътя. Другия път е през Асенов град, който е просто прав и може би е по-бърз, така че това е окей. Ще дадете много повече пари, ако сте с самолет и дадете примерно ще дадете много повече пари за билет към Франция или в коя друга държава има Алпи. Франция. Ще дадете много пари за билет за Франция, отколкото 20 лея газ до Пампорово, бата. Примерно. Топ 5 причина номер 4. Ефтино. Сега знам, да, много хора ще кажат, ама то там една супа, примерно е 10 кинта. Не е 10 кинта. 7 е. Обаче пък в Алпите ще е 7 евро. Не, сигурно ще е повече. Едно от хубавите неща е, че покрай Пампорово има много места за отсядане. Не е нужно да идете. Това работи ли? Не е нужно да ходите в Пампорово, в уния големите хотели, нали? И да сте на all inclusive и така нататък. Ние, примерно, отидохме в една къща за гости, където не знаехме, нали, какви ще са цените за храната или за каквото иде, но беше ефтино. Постоянно човека ни повтаряше, че са народни цени, ние разбира се не му вярвахме, защото все пак живеем в България. Всеки лъже. Но пък беше хубаво, не чистихме, не готвихме, не си събирахме сами чиниите и така нататък. И цялото това удоволствие за двама човека, нощувките бяха 400 лева, 3 нощувки, храната излезна по 150 лева на човек, което реално погледнато е доста добре, имайки в предвид, че нали, може да дадеш 150 лева само за една нощ в София, в някакъв умрял клуб, където ще ядеш, примерно, пържола с гъбен сос. Сега някой ще каже, даде, обаче пак в Алпите, ако идеш, ще е по-ефтино. Не е верно. Чай, сега ще видим. Сега ще видим колко е една нощувка в Алпите. Чай малко. Много студено, бе, брат. Къде е букинг? На мен да не ми падне батерията, докато го намеря това. Чай малко. Не, слънцето се скрива. Ето сега, примерно, Алпс. Добре, Австрия. Айде, Австрия. Не знаех, че там има Алпи. За двама човека. Чакай, виждали са. Ето, 200 евро за една нощувка, бате. Виждали са. Добре, не се вижда, защото имам поляризиращ филтър, обаче нали? Знаете за какво става въпрос. 200, това е най-ефтиния. 95 евро на нощувка. Но пак има и самолетни билети, така че не се брои това. Мъглата мисля, че застигна и Бухово, така че отиваме към топ 5 причина номер 3.
Храна, значи не знам каква е храната във Франция или в Френските Алпи или в Австрийските Алпи или в които и да е други Алпи, обаче па в Родопите е много хубава. Сега верно, много е мазно, в смисъл много е мазно, бех си поръчал мачкано пататце с агнешко. Беше много вкусно, обаче мисля, че бяха изпуснали около половината бутилка олио вътре. Не знам това насякъде ли е, но ония човек, който който държеше къщата, ни обясняваше, че повечето неща в Родопите са много мазни. Защо са мазни? Не знам, обаче се върнах поне 5 кила отгоре. И е ефтино. 150 лева човек. 150 лева за куска и вечеря. Сега, да, нали, обяд нямаше, обаче ще идете нека хапнете някое друго кебабче. Дано ме виждате все още, че е много тъмно. Вижте каква гледка, каква хубава, то нищо не се вижда, то всичко е мъгла. На коя причина съм? Топ 5 причина номер 2. Ски. Сега аз не бях на ски, защото просто имам 2 леви крака, аз се спъвам без ски на празен път, камо ли ако обуя някакви ски, но хора от моята компания бяха на ски и казаха, че е много яко и е само 100 лева на ден. Сега не знам колко е по алпийските писти, но съм почти сигурен, че е повече. Окей, топ 5 причина номер 1 и това е най-голямата причина. Пампорово и местността около Пампорово, като цяло всички Родопи са много красиви. Сега аз това не го знаех, нищо, че там съм отраснал, в смисъл не в Пампорово, в покрайнините на Родопите. Аз не знаех, че имаме толкова хубава природа в България. Сега може би просто аз съм неграмотен. Вие може и да знаете, аз съм селянин, обаче е така. Гледките, които може да видите там, много се доближават до тези, които може да видите и в Алпите. Ясно е, че там са много по-високи планините и така нататък, но има много сняг, което аз не очаквах. Бях си взел някакви пластмасови вериги за колата и те взеха, че се скъсаха, обаче пък колата ми е много проходима, както и да няма значение. Наистина е много красиво, ако сте фотограф като мен или видеограф не като мен, или имате дрон или каквото и да е, какво ме гледаш? Е много хубаво място. Ние с моята приятелка смятаме пак да отидем, обаче лятото, когато всичко е зелено и много яко. Така че отидете и вие. Имаме много хубави места в България, така че моля ви, разгледайте ги. В смисъл, аз съм приятно изненадан. Нали, в училище постоянно ни повтарях, колко хубава природа имаме и така нататък, обаче аз никога не им вярвах, защото нали, бях тъпопишлеме. Също така, вече това не знам коя причина е топ причина. Топ причина е, има много места, има много неща, които да видите. Бяхме на една екопътека близо до Смолян, където имаше много контент за снимане. Сега верно, че почти се пребих. Тоест не почти, направо си се пребих, докато снимам с камерата и паднах и за малко да си строша коляното, нали? Защото съм малумен, както ви казах, имам 2 леви крака. Та представете ли си аз, дето се спънах на прав път да падна? Окей. Добре, мисля, че това ще послужи много добре. Мамка, не, намокрих си гъза. Бати тапака. Добре. Както и да е. На пътеката просто имаше един единствен камък, който му стърчеше ъгъла е така. Зад мен се вика, внимай да не паднеш. И аз викам, нема, докато съм с камерата и изведнъж паднах точно на ръба на шибания камък. Това вече го пропуснах. Деба, тъпата ми шега. Шегата беше, че няма никой наоколо, освен затворниците от Кремиковския затвор. Ще го подувава после. Но Нова година там беше много хубаво. Бих казал, ефтино, близо. Верно, че прибирах се като убит по тази шибана магистрала, но пък не бях в друга държава. Не знам доколко това е някакъв флекс. Какво друго? Това е края на видеото. Subscribe. Там ударете камбанарията. Последвайте ме в Instagram и в Facebook, защото там може би е една идея по-адекватен контент от тук. Друго, нямам сайт. Имам Flickr, ако някой се интересува. Изчакайте клипа другата седмица, в който ще ви покажа какво си крие в покрайнините на София. Много интересно. Повечето неща са изоставени, но както и да е. Най-вероятно ще е интересно. Ако още ме виждате, чао! Тая камера изобщо фокусира ли?
Добре, както и да е. Сега трябва да направя драматик reenactment. Къде е то reenactment? Чакай, виждам ли се? Това е студиото. Чакай, къде е? Оп. Ще фокусираш, това е студиото. Повечето хора има къде да снимат, аз не, затова отидох на майната си. Но както и да е, ако изобщо ме виждате, защото това е 50 мм обектив.